Здравейте, момци, аз съм GMR, а това би трябвало да е епизод 16 и евентуално 17 в на поредиците ми на Kingdom Come Deliverance. Продължаваме от там, където бяхме стигнали над exactly. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Записах 16, записах 17 епизод, обаче се оказа точно преди да кача, че разбирате ли, оказа се, че има някакъв много странен бъг. Много странен бъг, който звуците на играта се чуват, обаче когато влезна и говоря с някоя NPC, разговора не се чува. Някаква шашма голяма се случи тук. Аз си спомням, че си играех преди време с някакви плагини за аудио на OBS и предположих, че някой от там идва проблема, както и да имах друга сцена, в която този проблем го няма и оттам успях да копирам аудио настройките и би трябвало сега всичко да е наред. Но това, което е проблем, е, че както виждате 5:15 ние трябва да се върнем. Чак. Пети не. Да се върнем чак трети месец. Но 3.23, добре. Ето тук сме. Ето това е последния ни сейф. В Ратай. Добре. Сега, към този етап от играта аз съм надигал някакви скилове, някакви умения, които мисля светкачно само да покажат, тъй като ми се ще тези 16-17 епизод да се опитам да ги взема по-бързо. Player, така, Ascending е едното нещо, което ни позволява 30% да огладняваме 30% по-бавно, обаче когато огладнем ефекта да е 20% по-зловещ, ако мога така да се изразя. Strength. Или съм дигнал муне, което ни дава да носиме повече, или Stronghold, което ни позволява да когато блокираме да харчим по-малко стамина. Agility. Тук мисля, че дигнах Fairweight, където когато скочим от високо, намаляваме нараняването с 30%. Balanced Diet. Това е важно да го покрием, като защо съм го дигнал. Този скил съм го дигнал с цел експеримент. Това, което прави, че когато не огладняваме или не преяждаме в продължение на 5 дена, получаваме плюс 1 точка Vitality и Agility. Тук експериментът е на всеки 5 дена ни получаваме плюс 1. Само веднъж ли получаваме плюс 1? И ако получим това плюс 1, ако после приядем примерно или огладнеем, изчезва ли. Не знам как работи и съм доста заинтересован. Това ни позволява Silver Tangle, ни позволява да увеличаваме спич по време на преговори, на търговски преговори, пазарене. Комбат. Тук мисля, че да, Firm Grip, когато блокира противника, те харчат 15% повече стамина. Учат. Мисля, че сме дигнали тук. Тук също съм сигурен, което всички сме дигнали, но не мисля да ги покривам всичките. И да говоря за всяко едно по-отделно, защото както виждате, сравнително бързо е. Тук мисля, че нищо не съм дигнал, но тук са ни комботата. И тук мисля обаче да дигна ето това нещо, тъй като ние за момента поне използваме Short Sword. Тук нищо нямаме, всъщност имаме, но това е старо. Warhorse, мисля, че дигнахме тук, това позволява кораба ни показ.
конят ни да не се плаши, когато има противници около нас. Означава, че няма да ни бутат кой знае колко много от него. Сега тук или съм дигнал възможността да... вероятно съм дигнал възможността да можем да режем рога. Сега тук ще сложим... Тук между Huntsman много се колебаех и между White Heart. Повече демидж срещу това градинките да не се плашат, когато сме наблизко. Реших, че това ще ми е по-полезно. Освен ако с Huntsman не ланхитваме свиня с полови стрели, тогава и то ще е полезно. Тук нещо от какво сме дигали. Получаваме плюс едно speech бонус, когато се опитваме да убедим охрана в нещо. Тия неща мисля, че всички са стари. И така, в общи линии това е. Ние сме тук, защото след последния епизод, реално, който е излезнал, ни струшиха тимбериците на последния епизод и когато се лоднах, трябваше да отидем до Левченко. Си спомням дали не ни беше пуснало там, както и да е. Само че се оказа, че нямаме пари и трябваше да се върнем до Риса, за да си вземем парите. В смисъл, ние нямахме пари да си наем стая, за която да имаме стаж, така че трябваше да се върнем до стажа. След като се върнах до стажа, реших да отида и да потренирам. Едно нещо ми направи впечатление всъщност. Именно нещо, което не бях обърнал внимание по-рано, че минималното агилити на този меч е 10, а ние имахме нещо от сорта на 7. Така че аз се върнах да потренирам малко с капитан Бернард. И както виждате, сега агилито е 9. Трябва да дигнем още едно агилити, за да няма... Всъщност не съм сигурен дали това дебъфа или усъкъдява или по някакъв начин, но предполагам, че има някакъв негативен ефект у нас. Така, идваме тук за много набързо, защото искам да си бъфна геройчето. Така, ще използваме техните услуги. Тук имаме няколко вида услуги. Можем да имаме баня да ни изперат, да ни излекуват баня и да ни изперат, след което имаме и всички тези неща плюс женска компания, което мисля, че е единствения начин да вземем бъфа. Естествено. Да, бъфа е важен, защото ни дава плюс 2 чаризма. Така че нещо отидем да се позабавляваме. Сега, докато записвах този епизод, който в момента записваме, по-точно презаписваме, се размотахме малко повече миналия път. Аз този път ще карам по същество с квестите, тъй като ще лоудна и бенефит от допълнителните неща, които сме правили, като например отключване на разни брави, проникване в разни къщи. Не сме крали, но пък ходихме да отключваме разни брави с идеята да си дигаме пиклокинга. Не сме прекарали с това нещо, но има някакъв напредък. Сега, тъй като това си отнема бая време, този път мисля да го пасувам и аз ще ловна нашето добро сейфче. Сега в миналия път направих една грешка, която казах на тази мацка, че имам нещо за нея, аз се оказа, че нямам нещо за нея, така че този път няма да правя тази грешка. Искаш да се разходим? You don't give up, do you? Well, let me think. I've got lots to do. Тук сме само за да ни отрежа на ново. I'd love to go another time. Will you come and see me again? Ще видим, ще видим. You jester.
Така, това нещо, How do you manage to survive, как успя да оцелееш, стартира нейния квест, нейното DLC. Аз в момента не мисля да се занимаваме с него, миналия път по абсолютно същия начин мислех. Така. Сега ние отиваме до Левченко и от Левченко ще отидем. Има нещо, което да не изтървавам, искам да видя. Не мисля. Добре. Аз се качваме на коня. О, да. За малко. Нямаме локпикове в нас. Това беше една от другите причини, заради които се върнахме тук. Да си вземем локпиковете, които по някаква причина са ето тук. Сега, Ancient Map 3.4 може да... Това нещо не сме го правили в 16 епизод, нито пък в 17. Но този път може да се разходим, ще видим. Освен локпиковете, които тренирахме, играхме малко зачета. И експлорвахме малко повечко. Да, тук сме си насам. Тук е възможно някакъв да трябва да опукаме един крадец. Ако не тук, като в Сасало. Естествено, има огромната възможност този път този евент да не се случи. Тук ни шокаха репата в епизод 15. За край. О, тия дървета Природата, въобще атмосферата в тази игра, всеки път ти се удивлявам. Вече няма спомням кога излезе, мисля, че 2017-18 година може би, не съм сигурен. Може и 20 някъде да беше. Нямам спомням кога излезе играта, честно казано. Обаче, особено тогава беше изключително впечатляваща. Какво се случва? Тук спираме за да вземем едно квестче. Как го хвана? Ето тази част нямаше да има звук. Тоест няма звук в предишния запис. And all of a sudden I saw a man on a horse riding through the ford. Halfway down the ford, the horse got wild and threw him into the water. I waded in and pulled him up on the shore. And then I realized he was a human. Luckily for me, he'd hit his head and was out cold. So I dragged him into the barn. Изключително е странно, защото най-вероятно щяхме да чуваме водопада отзаде, т.е. водата, която се чува отзаде, но нямаше да чуваме просто какво си говорим. Как се случи това бък, нямам никаква идея. Така. Сега трябва да говорим с Милъра. Чух нещо за фаната Куман. Ще ти помогна. Да. Very well then. I plan to question the bastard and find out where he hid all the plunder he's been taking. Ще изтръгна информацията от него. I'll get it out of him. Do you speak Hungarian? No. No, I don't. Then you won't get anything out of him. But if you want to help, you can. A little down the river is a mill.
The men said there's a vagrant there who swears in Hungarian when he's playing dice. You could go there and find out if he knows any more than curses. Мога да се справя с това. I can handle it. Thanks. May the Lord watch over you. Така, сега получих нов квест, който няма да извършваме този епизод. В смисъл, всъщност може ли да го извършим този епизод, ще видим. Реално това е част от 17-ти епизод. Този квест го направих в 17-ти епизод, но пък този път най-вероятно ще е един, тъй като ще спестя много такива странични неща, които сме правили. Може би единствено ще изиграем примерно един път задчета, ще отключим една врата или едно ковчеже, е така колкото за... Просто се види как става. Но по цяло ще гледам да не си губаме времето с това, тъй като няма смисъл от него. В момента. Няма да спечелим нищо. Чим насам, защото искам да разкрия всичките табели в града. Само тук да видим. Тук сме си само напред. Добре. Още и тук не мога да сбъркаме, но тук не да видим. Какво е, бичове? Какво се впечатлявате толкова много? Така, от тази страна трябва да дойдем. Тук ни е задачата, тук имаме една задача, тук ще вземем още една задача. Окей. А сега. Това е... Така, трябваше да влезна вътре, е много ясно. No need to be shy. Така, сега. Тук е някъде. Тук някъде трябва да е нашия трейдър, който трябва да свършим задача. Обаче, само да видя. Аха, ето нещо тук надолу. Това трябва да се върне да го видим какво е. И това тук трябва да се върне да го видим какво е. А то пич. What's what you're doing? There's people walking here. Thief! Thief! Stop him, someone! Опа. So it was you! Бандюгата си получи заслуженото. Аз нищо не му направих. Но пък мене ще ме губят заради това, както и да е. Да, след тая. Окей, но. Добре, спокойно. Аз без искам съм го оцелил ли? О.
Добре. Ще му кажем, че служби на лорда на Ратай. All right, that's enough. Maybe you didn't realize, but I'm in the service of the Lord of Ratai. So you better keep that in mind. Try your fairy tales on someone else. Добре, не им повярва. Oh well. Ще му дадем 80 голд. В крайна сметка, имаме пари. All right. Just make sure it doesn't happen again. Put that weapon away before someone gets hurt. Shut the fuck up, man. Сега си изпринтираме ние до там, където си бяхме тръгнали. Ушки опитах се да направя добро, толкова взе, че стана. Нищо. 70 голд Балханио хапа в общи линии. Предпочитам да не ги губя, но все пак. Сега какъв проблема. Си пикнем кома вик огоня. И тук някъде има още нещо, което примерно ето тук, ако завиеме. Примерно да. Така. Не, честно казвам. Писаря го намерихме. Сега си отиваме си извършваме тук задачката. После ще се разходим да вземем други задачи. Та песичка трябва да я научиме, после ще рецитираме. My breath is short, my feet are sore, I buy a horse, but I am poor. The sun may burn, the sun may shine, but you will not wither, darling mine. Now, the last one. The sun, he hides behind a cloud, his heat goes cold and his fire goes out. He drowned the fishing boat at its neck, threw it down upon the deck. Try your fish, fish heads best, fishy thighs and fishy breast. От 4 коваля 3. Чакай си поговориме. Става па не може да си говориме. Да, може да си говорим. Има една, с която може да си говорим. Ето с тази. God watch over you, good knight, especially in these dark times. Can I do something for you? Искам да те попитам за Ковача и неговото творчество. You'll have to ask him yourself. I help him out here and there, but I could never do his work for him. Well, thank you. My pleasure. И с тези рими, които си Why is the рецитира. blacksmith muttering nonsense to himself? Has he been in the sun too long? Oh, that's nothing. Just a silly little rhyme for The his sun work, sets to out time across it the right. sky. Oh, I see. The Cutterburg is far, Surely far it's away. dangerous. No, he's like that all the time. May the Lord watch over you. Чакай, не съм приключил с те. Каза, че Ковач е The магиосник. local blacksmith is a warlock. What utter rubbish! They say he mutters spells while he's tempering to strengthen the steel. Those aren't spells, just regular old nonsense. Honestly, what will people come up with to slander a man next? Goodbye. He drowned the fishing boat at its neck, threw it down upon the deck. Сега искам да чуя само първата част. Втората част Try я your знам. fish, fish heads best, fishy thighs Със сигурност. and fishy breast. Първата я знам до някъде. Знам, че започва с Sunset South. След това е Cutterburg is far, far away. Мисля, че след това беше нещо My breath is short, my legs sorry, нещо от този сорт. И след това имаше още нещо. The sun is high, примерно нещо от този сорт. The Просто sun искам. sets out across the skies. He loses Да. his way to the forge he flies. Cutterburg is far, Cutterburg is far, far away, да. Far here I'll stay. My breath is short, My breath is short, my feet are sore, да. But I am poor.
The sun may burn, the sun may shine. The sun may burn. The sun may burn, окей. Ето това нещо ми обягваше. My respects to you. Каза, че си най-добрият ковач на около. You're the best blacksmith in the whole region. That metal you've tempered never breaks. Ah, nothing but old wives' tales. Of course, some of my pieces are broken, but only ever here at the smithy. No one's ever returned anything for you to rework, though, have they? Not that I recall, but I can't remember everything. Само мога да кажа, че нашия баща е бил блексмит също, само че това няма да доведе до абсолютно нищо, тъй като нямаме достатъчно спич. Така че може би по-натам ще го използваме това нещо. Look, I learnt it from my father. May he rest in peace. And I don't mean to share our secret with anyone. So it's a family formula? Actually, yes, it is. And that's how it's going to stay. Така, и стига толкова си говорили. Каза, че правиш магии. I've heard it said that you're a warlock. What? Why the fuck would they say that? They say when you temper steel, you chant spells, and then nothing of yours ever breaks. Spells? That's a good one. It's no spell, just a rhyme to time myself so I don't hold the steel there too long. И това е. По-там ще го питаме за вкаляването му. Сега ще изтичаме до другия ковач тук, ето горе. Да вземем задачите от него. Нека си поговорим. Жалко не му виждаме лицето. Имаш ли нужда от помощ за нещо? Well, come to think, there is one rather delicate matter to attend to. A while ago, a holy man came by here. He said he'd come from the Holy Land, and he was selling various relics he'd collected on his travels to pay his way. I see. Well, I heard he had some fragments of a sacred sword that once belonged to the fabled Czech Queen of Sheba. But by the time he reached me, he had no pieces left of the sword. All he had was some dubious wares, splinters from our Lord's cross, thorns from the crown, nothing of interest to me. And where did the pieces of the sword go? He sold them off to swordsmiths and blacksmiths hereabouts. They just keep them lying around at home for good luck. If I had them, I'd forge them back into a sword. Can you even imagine what power it would command? If you could get me all the pieces of the sword, I'd repay you very handsomely. Така, можем ли Good luck to you. да приключим диалога и така малко се репозиционирам, защото много ме дразни, че не му виждам лицето. Кралица Шеба наистина ли е чешка кралица? Who else would she be? Have you not heard of her? Our some priest. She's in the Bible. Тази работа с мисионера намирисва нещо. Съмнително. Are you suggesting he might have been lying? Well, people aren't to be trusted, but this is nothing to joke about. God would smite him in a flash if he made light of holy relics that way. Каква сила има меча? What kind of power did this sword have? What do you think? It brought its bearer good luck in combat and protection from enemies. Не мога да намеря парчета от този меч. Like I said, the smith hereabouts bought them from him. They say the largest piece is with the Ratai swordsmith. The bastard probably won't want to sell. But if you manage to swipe it somehow... Ще ми продадеш този меч след това? I could do with a sword like that. What if you sold it to me? Well, everything has its price, but this one would be expensive. Getting hold of the bits is one thing. Forging them back together is quite another. That tinkerer from Ratai couldn't manage it.
Вътре съм, ще взема тези парчета. I'll ask them and see what I can do. Excellent. You'll see you won't regret it. I'll pay you well. Farewell. Сега ще дойдем да го питаме този ковач долу за тези парчета. Какво мисли? Но няма парчета в него. Поне доколкото знам. Така. Търс парчета от меча на кралица Шива. Шива. Would you happen to know anything about it? I would. Of course I would. Well? It's a load of tripe. Only a fool would have given that trickster a single groschen, and I'm no fool. How about you? But if he lied about that sort of stuff, it would be a terrible sin. Don't be so gullible, lad. That bastard never saw the Holy Land. Unless it was in a fresco. Така, този пич няма парчетата. Да видим нещо само. Има ли някакъв шанс жена му да знае? Не, няма. Идеята ми е, че може би тя примерно ги е купила и той не знае. Тук са още една задача за събиране. При месаря... Кожи най-вероятно ще не иска, но какво се прави? Може и месо да е. Откъде е по-добре да влезем от тук? Да пробвам от тук да видим какво ще стане. Тук е заградено нищо. Аз мисля да използвам брилянтния паркур на нашия герой. Така. Имаш нужда от помощ? But I've got a problem with supplies. Разбирам. Пътищата не са безопасни. Beef and pork I can get plenty of, but the burgers here have a taste for aristocratic food. And maybe you can help me with that. You want me to poach game? Heaven forbid I would ever suggest such a thing. No. You would have to get it by, other means. I don't want to spoil your plans, but game doesn't grow on trees. No, but if you happen to be walking in the woods and came across something, if you see what I mean. Окей, ще го направим. Let's say I'll take a walk in the woods and I'll come across something and bring it to you. Excellent. I'm glad to see you speak my language. Get me a wild boar for now, so I can see what you can do. And don't worry, you'll be well rewarded. I'll be with you. Преди да ги приемах тези задачи, казал съм и в предишни клипове, че първото ми плейтру съм извършил много малко от задачите, които ни дават и са по-скоро в тъмната сфера на бизнеса. И точно заради това този път искам пък да ги видя. Предполагам, че тези квести с кожите, месата и така нататък са repeatable, но не съм много сигурен, тъй като не съм ги изпълнявал повечето, както казах за 1597 път, примерно. Искаме да видим едни стари дружки. Това става пичове. Харесва ми, че можем да се направим на гъс, обаче ние няма. Fritz, you're alive. Of course we're alive. You can't get rid of us that easily. I'm almost surprised how happy I am to see the pair of you are all right. We are now, but we barely made it.
Yeah, it was hard. Fritz ran like a little girl. Really? Bollocks! Bloody joker. Tell us what happened to you. They gave me a pretty good thrashing as well. It was only in Ratai that I got back in my right mind. And I see you're not doing too badly for yourself. What are you up to? Аз съм оръженосец на сър I Радзик. see you've worked your way up. And how are you two getting by? It's shit. You said it. We're still chopped off to bits. Owe the monastery a bundle. And there's no work here. Not for anyone with more than half a brain, anyway. Никога не сте били прекалено впечатлени от работата, но пък хора винаги имат нужда от дърворезбар или беше кампертърс. Well, you two and work never got along. But don't tell me that they're not in Нещо такова. carpenters. They're reconstructing the monastery. Моля ви. And there's nothing else around here. Hey, you wouldn't happen to know of anything. It will really help us out right now. Ще помогнем, ще се опитаме да помогнем. I'm not promising anything. Thanks, Henry. We'll pay off the debt. Don't you worry. Да, дърворезбари. Човек, който поправя и прави дървени обекти и структури. I'll be with you, Henry. Какво мога да Where will направя? they hire you two? Well, we were carpenters in the mines, so wherever they work with wood, I suppose. Forget about construction. After Skalitz, no one will be building for a long time. Just here in Sassau, and they don't want us here. The best chance we have is to work at a mill. People always have to eat. Ideally, we're looking for a job that pays a lot and doesn't require much work. Кой друг What other оцелял? neighbours of ours made it? Your hunker's in the monastery. That girl really helped us out. That's about all we know. When we ran for it, we helped Teresa, but who knows where she is now? We got separated. Тереза ни спаси, аз се спасих. Тя ни спаси, I няма went да to Teresa. She hauled me unconscious се величавам сами себе си. and nursed me back to health. I'm glad she survived. Since you know her so well, why not try asking her if she knows about any work? Goodbye. Сега с този може ли да говорим допълнително? Това е нещо, което не си спомням. Добре, не. Защото с този знам, че можем да поговорим допълнително. С Фриц. Hey, got a face. Манастира иска пари от теб. The monastery wants you to pay for treatment. That doesn't sound right. Leave it be, Howell. Сега. I Няма. won't. What happened? We might have pummeled his face. But don't get involved, Henry. We'll settle it on our own. Добре. All right. I'll leave it be. Thanks. Ако не го оставим на мира Фриц, всяко следващото нещо, колкото искаме да помогнем, ще ни носи, ще ни губи репутация. Затова предпочитам да го оставим на мира. А няма да вземе някакъв бенефит от цялото това нещо, само загуба на репутация. Много хубава думичка бенефит. От старобългарски. Тук има още една задачка за взимане. Тук искам да ги разкрием тези работи. Тъгъдък. Може би трябваше да обърна малко повече внимание на къде трябва да ходя. Тези неща са вътре, това е вънка от манастира, добре. Това тук също има едно, което е навънка от манастира, е това.
Сега след малко ще си нахраним кучето, защото може би вече е гладно. Праси. Така, тази хербалиста да го разкриваме. Нагоре също има още един хербалист. Та, тук миналия път видяхме една мацка да се кара с един чиляк. Може би тази се стоди. Да. We can supply you with a few more blankets, but not many. Look at them. Look at the state they're in. I know the wounded need caring for. One of them dragged himself in here with broken ribs, and now he's going to die from pneumonia and starvation. Look, we're doing the best we can, and this kind of attitude isn't helping. I bid you a good day. Трябва си нахраним мът. За кучето няма спомен, или го кръщавахме, или така си идваше с това име. They're happy to fill their bellies while people starve outside their walls. They can all go to the devil. Миналия път аз не говорих с Йоханка. Реших да не говоря с тази дама. После се сетих, че всъщност това е Йоханка. И съжалих, че не съм говорил с нея. Henry? I'm glad to see you. Да, този път ще говорим с нея. Heard that you're doing well. Well, that depends. You're alive. So you're doing well. Какво се случва? What's happening here? Oh my god. Philip. They're all... Yes. Where do you think the wounded ended up? Actually, I had no idea. Well, now you know. Me and Nicodemus have been trying to keep things under control since Skalitz was raised. Just the two of us. Мога ли да помогна по някакъв начин? So can I help at all? Certainly. We can always use an extra pair of hands here. And it's been like that since the beginning. I was in a bad way myself back then. They took me to Ratai unconscious and I needed a healer. How is everyone holding up? What can I do? Holding up? People here are dying, usually needlessly, and I can't do anything about it. We don't have enough food or space or anyone who's willing to help us. Никой не ти помага тук. Doesn't anyone help you with nursing these people? You've got scholars all around you. Scholars, maybe, but they leave the healing up to God. Nicodemus is trying, but everything he knows is from his books. Мога ли да погледна аз? Can I have a look at them myself? Не имаме скил. I know a little about healing. Do you now? And what would you do if you burnt yourself at the forge? First, you have to cool it down with water. Marigold ointment helps, and it's better if you don't bind it and let it breathe. You do know what you're talking about. Looks like blacksmiths know about more than just pulling teeth. Pulling teeth? Nothing to it. As long as you don't squeeze the pincers too hard and crush them. Well, go and see if anyone needs anything. Just don't go pulling anyone's teeth. Живко здравко. Така. Не изглежда, че сякаш манастира им пука за тях. Doesn't the monastery care for them? They give us some food for them and a place to sleep, but I wouldn't say they help exactly. More like they just tolerate us. Имаш ли достатъчно храна? Have enough food? Enough to survive, maybe, but convalescents need feeding up. Maybe if I brought some meat, some game, that would strengthen them up. That would be a great help. Нещо друго, което ти трябва? Anything else you need? Look around. Well, it is a little crowded. Crowded? I've had to leave some of the sick lying in the open air, even at night. And have you seen what they're lying on? I'll try to negotiate better conditions with the monastery.
I tried that, out loud. They just nod their heads, but don't move a muscle. Very well. Как караш? And how are you doing? You're the only woman here, alone in the monastery. Some of the monks speak to me, but other people act like I don't exist. Too bad the custodian isn't one of those. Is the custodian causing you problems? All the time. Apparently he has a wife somewhere, but that doesn't stop him. He's constantly strutting around in front of me. And, what else? What do you mean, what else? He's invited me to his home. I could do something about it, if you liked. No, I can deal with him. The last thing I need is you going around threatening people. It won't help me, and it definitely won't help the refugees. Ще видим. Защо има охрана отпред? Why is there a guard outside? He's here because of me. Because of you? Yes. There was one time I just had enough of it all, of the way they treat us, and I almost slapped one of... But that doesn't matter. А какво мога да ми кажеш за управителя, да наречем представя, не съм сигурен как. He's supposed to be in charge of all the guards and the security of the monastery. Как се превежда? Really, he has a say in pretty much everything, including supplies. And that's why he probably thinks he can do whatever he wants. All right, that's all I need to know. Look, Henry, Шефчето наоколо. I know I can speak harshly, but I'm at the end of my tether. Last week Bohuslav died. Maybe you knew him. And nobody even blinked an eye. We desperately need help. I'll do whatever's in my power. Какво са направили Фриц и Матю? You wouldn't happen to know what Fritz and Matthew did here, would you? Don't even talk to me about that. They weren't badly injured compared to most of the others here, and after lying in bed for a while, they got bored. So they started drinking. I'm trying to help people in dire need, and the two of them are drinking with that cretin Elias. They always have been thoughtless, but at least they were punished for it. Who is this Elias, anyway? One of the ordinal monks who helps out here. He was the one who brought the booze. All three of them got friendly pretty fast. You know what they say about birds of a feather. И какво случи? You know what got between them? I don't have a clue. One minute they're the best friends in the world, and then a lot of yelling and furniture flying around. They threw Fritz and Matthew out straight afterwards. Кой е Елиас? What kind of person is this Elias? A timid kind of fellow. And why is he being so hard on Fritz and Matthew? They're drowning in debt because of him, and it seems all they had was a small fight. I don't know. He was the one who wanted to befriend them in the first place. I don't believe it's because of any property damage they did. It's got more to do with wounded pride. Thank you. That's all I need. Добре. Така, приключваме диалога тук. I won't get any sleep. I just won't get any sleep. Сега, тук можем да говорим с няколко души, но първо He just needs to sleep. да видим да помогнем на хората. Christ above. I can't get a wink of sleep. What are you making such a fuss about? A fuss? Because of my leg, I have to stay here for at least another week. Hurts like fuck. And with everyone else moaning and groaning all night, I can't get any sleep. Да, им помогнем. Maybe I can make you something to help you sleep. Oh, then for God's sake, do it quickly. Farewell. Philip, from Skalitz. I don't see any wounds, but he's shaking terribly. Yeah? Damn, why are you waking me? I can't. I just... Не си от Not Скалец. from Skalitz? No, but please help me. I can't stay here. Какво ти се е случило? What happened to you? I was working on the building when the scaffolding up by the roof collapsed underneath me. Well,
And you're very lucky you survived at all. Yes, that's what everyone tells me. But it's no use being alive if all I can do is lie here like a wet sack of barley. Защо искаш да останеш? Problem. Why can't you stay until you heal? I have a family. I'm poor. It's only thanks to the building work that we can survive. And the master told me if I don't come back in a few days, then I shouldn't come back at all. And where can me and my wife go then? Who'll take us in? We'll end up living in the woods, where any bandit or ruffian could set on us. Blackridge, не съм сигурен какво означава. Well, ти си доста Blackridge. Я ви какво е Blackridge. Well, you're pretty battered, but I don't see anything that a few weeks rest can't fix. Weeks? My God, I have to get back to work sooner than that. Народен. Добре. Как мога да помогна? I can do to help? It looks like they took care of your wounds. When I was little, my father got trampled on by a horse, and an old hag from the village gave him some kind of purple herbs for it. And he got better very quickly. And do you remember what the herbs were? I don't. But there's supposed to be the whole cursed knowledge of the world in this place. Something has to be written about it. A herbarium. Anything. I'll try to find something. Thank you. Thank you. Това може от някакво лилаво цвете да реши. He'll be able to get out of this on his own. Where? What's happening? Изглеждаш наред. Mostly, but my leg still hurts. Did the humans wound you? That's what I tell the ladies. Truth is, I did myself a mischief while I was running away. And do they rebandage it for you? Occasionally. They told me they don't have enough bandages. Well, that's no use. Those bandages need changing. I'll get some. Take care now. I'm not needed here. He just needs to sleep. Добре. He's not reacting. But all I can see that's wrong with him is his leg. I have to ask Johanka. These wounds have been well taken care of. Къде отиде тази мадама? Сега мога ли да говоря? Мога, няма сега да го разпитвам, защото сега ако почна да го разпитвам, ще го разпитвам за Матио и такова и тотално се отклонявам от идеята на този епизод. Само да говоря с Йоханка, тук да погледнем отвън какви ранени има. И друг път ще се занимаваме с това да ги лекуваме тези. Мацка, чакай бе, куче. Мацка. Greetings, Henry. Какво не е наред с човек с бандажираните крака, бинтованите крака, т.е. бинтования крак. Нещо лъже според мен. A bad one. The bone had come right through the skin. We tried to straighten it, but трудно се симулира. I don't know if we did it right. I'm not holding out much hope for him. I've seen folk in that state before and it Еми, гадна работа. My God, there has to be something we can do. And what do you suggest? The monks won't help, and I don't know anyone else who can. Аз ще оправя крака. I'll straighten his leg. You? I'll give it a go. It's not like I can make it any worse. So you don't know anything. Don't even think about touching that poor man. Ами, какво не е наред? Може би с екзекутора на Ратай. What about the executioner from Ratai?
He usually breaks bones, but he might know something about mending them too. The executioner? Even if you could persuade him to come, they'll never let him in here. Well, maybe it would be enough if he advised me and then I tried... Look, do whatever you want. I have to go and take care of the others. Семек се оплаква от болки. One of the sick men, Semek, is complaining about pain and the fact he can't work. He says he... Semek? Is he one of our people? No, he's a construction worker. He's bruised and confined to... Henry, for God's sake, our neighbours are dying here. You're friends. There isn't time to waste on some construction worker's bruises. Oh, honestly, what were you thinking? Listen, all I need to find out is the name of a herb. Then go and look it up in a book. You've got your own herbarium, haven't you? Какво се случило с Филип? What happened to Philip? Та малко ме дразни. Poor man. There was nothing wrong with him, and now he's getting worse every day. But do you know why? Maybe. He didn't run away from Skalitz, you see. He hid for days among the corpses. If he got poisoned. But what can we do? Us? Nothing. Only Father Simon might have been able to save him. He knew a lot about poisons. And where is he? You know he left Skalitz years ago. And does anyone know where he ended up? If you believe the stories about a wild man in the woods, then Rovnar is the place to go. Добре. Bless. Може би единствения, който можем да се опитаме да помогнем ето този тип, но явно не е така. А с наместването на кръка. Добре, явно на никой не може да помогнем на този етап, т.е. не е толкова просто да му помогнем. Добре. Качваме се на Кончо Бихрогончо. И... много готино е за Кончо. Кефи ме. Следващата игра, в която мога да си кръстим кон, или следващия кон, който мога да кръстим, защото и тук може вече няма спомен. Да го кръста Кончо. Ако не забравя, да. Така. Сега, тук приключихме нашата работа. Искам да намеря мадамата. Тук ще преспим в този кип, защото не ми се пътува по светло, не по тъмно. Някой имаше ли нужда помощ тук? Питахме го тук, да. He was selling some relics and he claimed were miraculous, but it was nothing but worthless trinkets. The villagers sent the bloody swindler packing so fast you couldn't see his heels for dust. All the way to the Dechko, I believe. I reckon he won't last long there either. That's all I can think of. Искам место да спане. Certainly. For how long? Само за вечерта. Just the one night. No problem. But you pay in advance. Here you are. Така, тук мога да пропустим тия глупости. Къде ми е леглото? На втория етаж, аз знам къде е. Точно с няма за какво питам тази глупост. Искам да разцъкам едни зарченца. Стигаме на макс. Избираме си нашите зарчета. Така, този символ, странния, знам, че е шестица. Имаме двойка, тройка и две шестици. Скоро е. Така, другите ще го фърляме. Правилата на играта са прости. Още линии. Само да видя къде беше. Миналия път ги учихме.
Единицата струва 100, петицата струва 50 пойнта, 3 от един и същи вид струват 5, само че се умножават по числото, което се е паднало. Ако ни се паднат 4 от един и същи вид, е двойно на 3 от един и същи вид. Ако ни се падат 5 от един и същи вид, е двойно на тези от 4 от един и същи вид. Демек единиците ще са 4000, ако ни се паднат 5 единици. Единица, двойка, тройка, четворка, петица и шестица струват 1500 точки. От 1 до 5 струват 500 точки, от 2 до 6 1700 точки. Цяло нищо особено. The Devil Head, a set of the dice with the Joker. Instead of the one jacks as a wild number in combination any other numbers. Демек, това дяволчето може да го играме като всяко едно число. Но комбинираме с други числа. Примерно 2 двойки е дяволче с 3 двойки. Джони, какво напри тия? Hey, ale here. Christ, I'll have to get my own ale. Am I invisible? Over here, a beer. Така, и quick score. О, това е много рисково. Ето го направи това. Имаме 3 петици. Така. Общо 600. Право, скоро няма нужда да рискувам другите две точки. Т.е. другите две зачета за да направя точки. С тях браво. Тук имаме една шестица, единица. Така, събираме 100 точки, фърляме едно ново. Тук поемаме, нищо. Имаме 50-ка. Фърляме едно ново. Виждам 2 единици, една 50-ка и скорваме. Here, enjoy it. I'd like something to eat. There, satisfied? This'll be the one. Скоро и вече. Добре. Any chance of a bite to eat? Двойка, тройка, няма четворка. Ваше сърце спои, а модлитба пак небе залети. Фърлим още веднъж. Целта е да направим 4000 точки. Use your head, man. You'll lose everything. Сега тук е много рисковано това нещо, но мисля да го рискувам. Добре. Така. 450 повече ми харесва като резултат. We'll see. Ale for me. I'll bring it right away. That's all. Got it for you right here. 3-3. Харесва нищо. Оп, имаме 3 шестици тук обаче. И с това ще скорнаме. Може би забелязвате всъщност нещо, което може би трябваше по-рано. Браво.
по-рано го спомена, но сега се сетих. Може би съм малко по-голям и стола липсва, това е защото използвам една опция на софтуера, който пребах от бекграунда, който трябва да ме центрира. Не се надявам да се центрирам. От време на време се случва и да ме бутне малко вляво или малко по-вдясно. В принцип би трябвало да съм центриран към момента. Направихме и зарчета, колкото за да покажем как се цъкат зарчета. Това не можем да го отключим, но това ще можем да го отключим. Тук целта е да намерим златната точка. Ето това е златната точка. И с надясно, в този случай с стрелките надясно, с D също става. Въртиме колелото в посока надясно. И целта ни е да държим пина в жълтата среда. Докато е жълто, всичко е наред. Няма нищо интересно. Единственото нещо, което бих си позволил да открадна, са много грошени. И най-вероятно север шнапс, който ни позволява да севаме. Което ми напомня, че сега като станеме, всъщност може би е по-добра идея преди да легнем да го направим. Стане. Ще стана в 6 тогава. Мислях в 5 да стана, ще стана в 6. За да имаме шанс този пич да е буден. Инкипъра. Това, което ще кажа, че като се събудим, трябва да си убиме шнапсове от него. Защото мисля, че той имаше 3 или 4 шнапса. Мога и да бъркам човека, естествено, но мисля, че той имаше шнапсове. След като си убием шнапсове, пътуваме към... Вече не си спомням къде трябва да пътуваме. Но отиваме в общи линии да си завършим квеста с Ковача и да му изрецитираме ние онези рими, които Ковач тук в в Сасао използва. Всичко живо спи. Аз ще се пробвам обаче да съм нагъл и ще рискувам евентуално да плата някаква глоба, ако се наложи. Но искам да отключа и да отида да му кажа на този пич бате, дай ми... Фактор какво е? Заключи. Така. Това просто не може да търгуваме с него, значи би трябвало да е жена. Ето е жената. Ето е жената. Ме съм отбъркал човек. Няма значение, добре. Няма. Ета. Тебе нали те нахранихме преди да си легнем. По спомен, можем да си тръгваме. Тук. И ние трябва да дойдем до ледечко. Стара boy the way the here nice on my beer underglow. Искам да видя кой. Бандити. Ох, изморихме се. No, kurwa! What's the matter? Оп.
Да. От коня бандити лесно се бият. Тези неща мисля, че не се развалят, но не съм 100% сигурен за тях, често казвам, затова ще ги вземем. Непознатия Potion ще го вземем, въпреки че трябва да проверя има ли някакъв начин да непознатия Potion да стане познатия Potion. Part Potion. Грошени. Брезъра. Мъншайна ще вземем. Грошените тук. Помнят. Сухото месо не си спомням, разваля ли се, не се ли разваля. Но, ако се разваля, то ще се разваля по-бавно със сигурност. Ще го вземем. Като стигнем в ледечко, ще му дадем на нашото куче да хапне от наденицата, защото тя без това вече е развалена. Не знам дали има момент, в който тази наденица вече е негодна. Ще стане негодна даже и за нашото куче. Къде си, куче? Ето. Look what I've got for you. You'll love this. Явно няма проблеми си клепа. Прайс. Нека му се порадваме малко. That's my boy. Защото е добре куче. Можем да го освободим. Диалог. Stay. Прайс. Така. От някъде трябва да си купим месо за кучето. Така. Говорим с господин Ковачът тук. Това не си измива, да приличаме ние на хора малко. Господин Ковачът тук. Рик е друг квест, който сега няма да го питаме за него. Разбрах какво прави Ковача на Сасао. Master Blacksmith, I think I know how the tempering gets done in Sasau. And what have you found out? Don't keep me on tenterhooks. Out with it. Той се рецитира Рими. That chant of his is a sort of nursery rhyme. He uses it to time his heating and quenching. Well, there we are. I thought those rumours about casting spells were a load of nonsense. And you recall this little rhyme of his? Maybe, but that's not all. He heats the metal twice. Twice? Как се чуда? You'll have to ask him that. But the second time it didn't hiss, although he heated it. And that rhyme of his, it went something like this. Така, сега. The sun sets out across the skies. He sets out across the skies. He loses his way to the forge he flies. That sounds like the start of something. Така, Gutenberg is far, far away. Far away. Gutenberg is far. Here I'll stay. And 2 and 3. My breath is short. My breath is short. My feet are sore. I'd buy a horse, but I am poor. Yes, that would be about it. Yeah. The sun may burn или the sun is high. Не. Down. Sun high, it's not. The sun is burn. The sun may burn. The sun may shine, but you'll not wither, darling mine. And 7. Така, след което That was the first part. Притопляме меча на ново. Така, the sun, he hides behind the cloud. The sun he hides behind the cloud. His heat goes cold and his fire goes out. And that's how the second part begins, is it? He drowned the fish. Да, he drowned the fish. And broke its neck. Threw it down upon the deck. И fry your fish. Fry your fish, the fish head's best. Fishy thighs and fishy breast. And 4 and 5. И приключваме.
Това е всичко. And that's all. That's the way it went. Right. The first part long and the second shorter nearly by half. I'll have to try it out. Here's your reward, and if you're in need of a job... I'll give it some thought, Master Blacksmith. Така, търса парчета от меча на кралица Шева. I've heard that some time ago a pilgrim... Това се понаместиме малко. Did he come by here and offer you part of a sword? Would it surprise you if I said yes? Why do you ask? I'd buy the piece from you. Well, why not? I don't know why I let myself get bamboozled into buying it. It's quite useless, and I can't say I've had good luck ever since. Така, искам да попреговаряме малко. 150. Дява се навия, естествено. 155. That's not enough. Опитваме се да изцедиме всяка възможност. Всеки един цент. Добре, купихме едно парче меч. Как звучи странно, едно парче меч. Ами, с това по принцип... какво? Само да фърлим поглед на задачите. Activities. Fat Profit. И така. Nope, това не сме го изпълнявали. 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 Не. Добре. Така, това определено още не сме го изпълнявали. Защото тук ще го взехме, това не сме го изпълнявали. Ост Transition, така. Не, добре. Ами добре, това е в общи линии. Тук някъде бележим краят на 16-ти епизод. Реално. Така. Всъщност тук го бележахме краят на 16-ти епизод. Мисля, че ходих да продам някакви работи, да купа някакви работи, разни меса и такива работи, да. Сега естествено аз няма да си губя времето с това. Поне не отново. 16 епизода приключваме в Ратай, като оговорката ни беше, че ще потренирам известно време пак с Бернард, защото 16 епизод мисля, че пак не щупиха главата тези бандити, където ги срещахме, когато идохме, само че бяха повече минали път, не бяха 3, бяха 5 или 6. Ни щупиха главите на бързо, хубаво час имах точно сейф там. Лоудахме се още 1-2 пъти, накрая успяхме да ги победиме и реших, че е крайно време да отида да дигна агилитито на 10. Затова в 17 епизод реално започваме с агилити 17-10. Ние няма да го направим това нещо, ние сега ще се опитаме да намериме сейва. Fat Profit мисля, че беше. Нека хвърлим един поглед на Fat Profit сейва. Да. Не е тук. Всъщност. Опа. По някаква причина ми аутитап на играта. Значи има какво да се види, кой знае какво, но се надявам да не е бъгнал по някакъв начин записа. Така, казахме, че това не е правилният лоуд. Всъщност, да не е правилният. Такова, защото това е от днеска, нали? Да, това е от днеска. Реално, на нас не ни трябва от днеска.
вчера. Swordsplay. Така. Това от вчера. Значи е това трябва. Я пробвам. Не е това. Но е много близко до това, което на нас ти трябва. Пробваме с това тогава. Swordsplay. Би трябвало това да е този сейф. Сега ще видим. Екран, да, добре. Така, значи тук ще сложим край на 16 епизод. 17 ще го започнем от тук. Ще отида да си поправя броните. Ще преспиме тук. И ще отидем на баня. В следващия епизод. Също така ще ви покажа тук съкровищата, къде са. И е едното от тях. Ето това. Трябва да го имаме и сме го взели. Добре. Ето тук има още две. Тук ще отидем да ги вземем набързо. В следващия епизод. След което ще извършим задачата с този пич, където трябва да ни преведе от унгарски. То не се лъжа. И ако по пъти успеем да намерим кожа на свиня, ще успеем да си завършим и задачата. Там има една задача, където трябва всъщност да дадем 3 свински кожи на някого. Едно активите мисля, че беше, да видим кой от всичките. Ето това, ние имаме две, трябва ни още една и ще успеем да го завършим. По принцип това успях да го направя в 17 епизод, но за следващия 17 не е ясно дали ще успеем да го направим. Защото всичко е на късмет. И така, добре. Това ще е всичко този 16 епизод. Презаписан. Пожелавам всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.